Здравейте, YouTube вюари! Ние сме Филип и Боян и сме в OP сервер до 255 ниво. Ай, Да, това са ни развитите герои. Но сега ще покажем как сме ги развили. развива, как взимате нещата за своето ниво. Да, И въобще горе-долу началните неща. Това не е... запознанство с сървъра, го наричам. Да, той е доста, лесен е да се развива, ако не ти се играе твърде дълго време. За 3 часа развих Warrior или Rogue. 3 часа, аз мислих, че е по-малко. Да, и до 255 ниво се. 3 часа плюс някъде час и половина говорене с някой. Добре, И айде ядене. започваме, аз се логата ми ще направя нов герой. И аз. Може да е Rogue. Ага. Добре. За И аз може YouTube би да. ще съм рокля, друг не мога да играя. Що бе, Warrior си направи, как можеш да се научиш. Може. Как да си е кръстен? Жена ли ще си правиш? Да. Добре, Warrior. не знам. Решавай. Направи си орк. Си правя Undead Warrior, може. Не дай да е undead, моля. Що? Не знам. Отвръщават. Добре. Айде, орк ще си направя за първи и последен път. Става ли? Ще го пази само за видео. Или напиши ми как се пише viewer в Skype. Сега. Ще го направя максимално извратен. Дей. Добре, няма. Може да си го направиш жена. Те орките така или иначе са си доста извратени. Напиши ми как се пише viewer. Чакай малко. Между другото, Blood Elf за жена няма толкова красиви коси. Има бе. Кои? Някаква по-къса коса, ако намериш. Ще си я Ще го направи? кръстя Гоблин Лъвър. А? Ще го кръстя Гоблин Лъвър. Alliance Killer. Не. Между другото, аз ще я направя прическата като на някоя кифо. Червена прическа на кифо. Може би ще сложа в description на името на листа. Такъв. Да, На онзи лист, как се казва. за да може да играете и вие. Да. Нали правим туториал в крайна сметка. Да. Тук влизаш в този магазин, Филипе, кажи ми. гледаш, което не е червено, купуваш без този слушарт, естествено. Скролваш напред за Warrior, тук е на 7 страница. Напиши ми как се пише ето. Кое? Това е viewer. Кое? Viewer. Добре. В, нали? Да. Да. Богу. То хендът ли да си взема? Вземи си ония зелени. Добре. Значи, тук отиваш, купуваш тези. Става дума в момента за Warrior. Иначе купуваш другите, които не са червени. Само броните. Ще да си купувам ли?
Не. Безполезно. Ма той е ланхен. Аз искам да си взема щит. Така ли се пише? Как? Абе, в парти чата пише. Аз съм с лога. Пред теб. Защо си гол? Гола. И ти си го. Добре. Така ли се пише? Чакай. Защо си вилър? Всъщност това е доста хитро. Ма така ли се пише? Мисля, че да. Не съм съвсем сигурен. То как се превежда всъщност? После си слагаш всичко. Такъв. Ето гледам, нали, в момента. Слагаш си всичко. И си болър. Между другото, какво друго липсва? Трябват ми тринкети, пръстени, на метал и огърлица. Затова отиваш тук на последната страница. Купуваш си пръстени. Такова. Това е погрешка. Добре, аз търся тринкетите. Къде бяха? Последната страница. Не, тринкети няма. Опа. Добре, значи тринкети няма. Добре, да отиваме да се развиваме. Уоу, почти всички животи. Не. Трябва да си купя храна. За да си върна целия живот. Аз забравих. При кипърката. Разюр куц. И оттей това. 200 е предостатъчно. Покажи им за Action Bars. То всеки знае за това. Не си. Чак толкова специално. Добре, да ще покажа. Тук, ако не ти стигнат магийките, можеш да си добавиш допълнително още 2. Тук влизаш в Options, видео, Action Bars и купуваш Bottom, Left и Right бар. Купуваш така ли? Айде, не купуваш, а слагаш тикчета. И... ще го направя. На тези места можеш да слагаш магии. И каквото и да можеш да слагаш, нали, маунтове, Хъртстоун. Такива неща. Ще ги направя да са скрити. Сега ги има, обаче не се виждат. В смисъл ще покажа. Ето. Мога да си сложа нещо там. Това така естествено трябва да си махне. Това между другото е на... Аз може би ще направя така заглавието. Ратов далеч хингче. Не може. Фейл. Уоу! Да, и ето така развиваш. Вече съм 14 ниво, мисля. Чакай ми, бе! Къде си? Ето. Облече ли се? Облече ли се вече? Да. Добре. Няма да има нужда да те гледам гол. На мен обаче ми е лагано и всички са ми гол.
Не, оправило се. Моя грешка. Аз не си купих черни дупки. Сега Види трябва да черни. разучавам магиите. Ти какво използваш като левелъпваш? В смисъл. Warrior. Ми най-много трябва от това първото. Как Армс? си- И най-долу има ли едно нещо наречено Blade Fury? Не, нямам. Всъщност... Мисля, че нямам Blade Fury. Не бе, най-долу. В смисъл, нали, от N. N? Отнато. Да, но. Ага. Де ти са таланти? Има Fury, Да, какво друго има? Protection и Arms. Кое ти е първото? Arms. От него отиди на най-долу. И най-долната ти магийка ми кажи как се казва. Blade Storm. Еми, значи него. Сега до кое ниво трябва да стигна за това? 80-то. Всъщност се стига бързо. Ясно. Защо автоатака пък ми се появи на ходбара? Не знам. Мисля, че и него мога да ползвам, не е проблем. Естествено, предполагам, че ще ви е по-лесно, ако можете да използвате определения клас. Между другото ти трябва и този чука. Задължителен ли ми е? Не, обаче е масов магийка и прави някакъв си дейч. И сега като напредваш тук постепенно с нивата, става по-трудно и по-трудно. Защо се Не, защити? като цяло не е трудно. Почти изобщо не е трудно. Но отнема време. Да, единствено. Част на видеото, нали, свършвам. Очаквайте втора. Да, очаквайте втора, която ще излезе след... малко след първа. Да. Край.